Доброто с посвета у нас в 9 сутринта. Епидемичната ситуация в София напомня тази от края на миналата година, но се развива много по-бързо. Това каза директорът на РЗИ София, доктор Данчо Панчев, в деня започва. Общият брой легла за пациенти с COVID ще бъде над 4300. Това обаче едва ли ще обезпечи натиска, който се очаква при такова бързо развитие на епидемията. Затягането на правилата се предвижда да започне от събота сутринта за 14 дни. За сега в комплекса от мерки не се предвижда вечерен час, нито отново затваряне с КПП-та. Ние предлагаме, което ще бъде обсъдено след малко на областния оперативен щаб, като експерти са следните. Първо, затваряне на молове, търговски центрове, фитнеси, заведения. Детски ясли, детски градини, училища, извънкласни форми, всякакъв тип събирания, забраняват се културните мероприятия. Тоест театрите? Абсолютно да. Също тях, се затварят. Да. Кината, оперите, всичко. За една седмица 1472 са повикванията към спешната помощ в София. 129 от тях са били за деца. Данните бяха изнесени на брифинг, който беше даден тази сутрин. За София работят 35 екипа, които все по-трудно покриват повишения брой случаи. Спешните медици се обърнаха към всички с апел за спазване на мерките, защото са на ръба на силите си. Към днешна дата имаме около 470-500 повиквания за едно 12-часово дежурство. От всички тези повиквания 50 пациента с COVID се преглеждат от нашите екипи и се оставят в дома. Между 30 и 40 към момента се хоспитализират за едно 12-часово дежурство. Цялата система е претоварена, включително и колегите в болниците. Те също работят така на екзистенц на максимума, така че наистина случва се от една до втора болница да се отиде максимум до трета на този етап. Молим се да не се случва друго. 27 области вече са в червената зона. Единственото изключение за сега е област Търговище. В 5 региона заразените са над 600 на 100 000 души. Натискът върху болниците расте в цялата страна. Бургас има най-много заразени на 100 000 души. Вече над 720. В онкологичния център в града има 2 отделения за прием на пациенти с коронавирус. Готови са да осигурят и още, каза за БНТ директорът на центъра доктор Христо Бозов. Той отбеляза, че за сега имат капацитет да приемат още заболели. Много широк възрастов диапазон. Най-възрастният пациент е на 91 години, а най-младият на 27 години. Така че, за разлика от предишната вълна, тук наистина има едно подмладяване. В ноември и декември ние приемахме около 10-12 човека на денонощие. Сега за това денонощие също са приети 12 човека в нашето лечебно заведение. Нямаме случаи на върнати пациенти. Последно приехме пациент от Айтос. Има пациенти и от други области на страната, така че ние приемаме всичко, защото все още имаме и капацитет. Европейската комисия ще представи днес предложението си за създаване на зелени дигитални сертификати, документите, които ще помогнат за възстановяване на свободното движение. В така наречените зелени паспорти ще бъде посочено има ли поставена ваксина и на коя компания е. За да се избегне дискриминация, електронните документи ще съдържат и доказателство за негативен PCR тест или доказателство за наличие на антитела при възстановяване от коронавирус. Всяка държава ще решава самостоятелно дали задължително да изисква сертификатите на границите си. Днес се очаква експертите на СЗО да представят междинния си доклад за ваксината на Johnson & Johnson, която вече е разрешена за употреба в Европейския съюз. Последен ден от парламентарните избори в Нидерландия. Заради коронакризата в страната се провеждат безпрецедентни тридневни избори. 37 политически формации се борят за 150 места в долната камера на парламента. За да няма струпване и за да са максимално улеснени избирателите, те могат да гласуват без да излизат от колата си. Има и специална секция и за велосипедисти. Хората над 70 годишен възраст могат да пуснат бюлетини по почтата. Социологията показва победа за Народната партия на свободата и демокрацията на премиера Марк Рюте. Ако това се случи, той ще бъде най-дълго управлявалият нидерландски лидер. Рюте е начало на страната от 2010 година и е оглавявал няколко коалиционни кабинети. До оставката на последното правителство се стигне през месец януари заради скандал за детски надбавки. Хиляди родители бяха заподозрени в измама и принудени да връщат пари.
Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.